Здравейте, колко пожаргасител имате в момента, в който сега? Пожаргасител имаме само в полиция. Други пожаргасители нямаме. Колко пожаргасител, извинявай? Имате ли в момента пожаргасители? Не. Нямате пожаргасители в момента, състезанието се провежда и вие нямате един пожаргасител тука. А колко имахте осигурени от организатора преди това? Нито един пожаргасител нямаше на финала на отсечките. Дадохме се отличните автомобили. Отличните автомобили. Благодаря ви, момчета, за съдействието и за помощта. И палатката видях. Благодаря ви за всичко, което осигурихте. Ето го и резултата от безхаберието на организатора на Рали Спринт Вида. Ето го, страхотният резултат. Това е колата. Ето. Това е автомобила. Седалките. Тук някъде са ни документите. И ето и гайковерчето ми, което ми беше подарък.